Здравейте, хора! Днеска ще правим вкусна закуска. Кашкавалки. Айде да започваме. Сега Отвори киселото мляко. кисело мляко. Сега какво да го правим? Това е отворено. Слагаме една пълна лъжица сода. Каква? Супер чаяна. Чаяна. Чаяна лъжичка сода бикарбонат. Вече не става ли по-добре с баб пулвер? Не. Тая рецепта се прави с сода бикарбонат. И се разбърква така киселото мляко, което трябва да не е от хладилника, трябва да е постояло навънка, за да може в стаята, за да може содата да шупне, да стане на мехурчета. Разбъркваме го така и го оставяме настрани. Престои време какво да правим? През това време присяваме брашно. А колко брашно? Давай, сей. Колко брашно сложим? Ами половин килограм, да речем. Половин кило брашно? Дай да помогна. Много, да. Ето, ще почва да шупни. Да. През това време млякото е шупнало. Правиме така кладенче и изсипваме млякото. Така. Друго сега. Сега. През това време настъргваме сиренце. Колко сиренце? Много ли? Колко сирене? Ами ето в тая купичка, това ми е мярката, в тая купичка настъргваме сиренцето. Сега вренди. Нещо може да помогна. В момента не. В момента стържа сиренцето, ти ще го изсипиш при млякото. Кашкавал, кога Кашкавала се слага след като оформим питките. Кашкавалките по-точно. Хайде сега изсипи го в млякото. Тук само в млякото ли? Чакай така да го разбъркам. Чакай да го разбъркаме шупналото мляко. Така. И всичкото? Да. Не помня, никакво сирене не имаше в кашкавал, като вкус. Готово. Кокин? Какво значи кокински? Има един готвач кокински. Така да кокински. И сега почваме да го месим. Не, бабко, посочило камерата да бъде към мен. Така. И тук съм ще и сега месим. Кокински съм щял да бъда. Имаше такъв един готвач, го даваха по телевизията. Това беше много отдавна. Колко отдавна? Преди 30 години. Още ли да го меся?
Тебе, ама ръцете ми са... Сега. Трябва да са... Да. Пак с триъгълничето, детко пусна. Ето и да.